деца, каква винечка, ами това са, това са живи кучета, които са от нашия клуб към двореца на децата. Ела тук, успокой се. Това са едни прекрасни кучета, които сега ще излязат на сцената и са дошли да поздравят децата. Клуб кучетата от клуб Млад водач на куче към националния